Ами, като за начало, абсолютно всички ми подариха усмивките и любовта си. Семейството ми подари грижите а, и всички неща, които ми е давало до сега. А, приятелите ми подариха усмивките, а, направиха ми деня с една и много повече идеи, по-специален и по-усмихнат, по-различен, макар че в началото аз не чувствах, че имам рожден ден, защото в принцип това е един най-специален годината. А като цяло а, всички ми подариха това, което ми подаряват с всеки един ден, всяка една следваща година, вече нататък. А, момчето до мен, а, той ми подари всичко, което съм